Мой гост в студиото е Андрей Ковачев, евродепутат, ТНП, ГЕРБ. Добър вечер, добре дошли. Благодаря ви, че сте в студиото на Светът е бизнес. Добър вечер. Сега да започнем от там. Какви според вас са шансовете на създаването на така наречената европейска отбранителна общност? Защото това представлява една много по-голяма крачка напред към интеграцията. Пък към днешна дата Евросъюза изглежда слаб, разклатен и шансовете са или да се върви към по-голяма интеграция, или да се върви към по-голямо значение на националните държави. Първо с две неща искам да започна. Това не е нова идея, още от 50-те години на миналия век, идея в Западна Европа да се създаде такава европейска отбранителна общност. За съжаление, от сегашна гледна точка, 54-та година, Френското народно събрание, парламента на Франция, отхвърля тази идея и това не се случва. Второ, Европа наистина, като че ли отвънка или вътре в Европа, много хора казват, ние сме слаби, ние не можем да говорим с един глас, нашето мнение не се зачита толкова много, както мнението, примерно, на някои други световни играчи. А то не е верно. Европа е много силна. Ние имаме 7,5% от световното население на нашия континент, обаче 25% от световната търговия, разпределяме 50% от социалните блага на нашата планета. Ние в сравнение с останалия свят, и това виждаме предизвикателствата, които са пред нас, живееме добре. Това се вижда, точно това е това слабостта, всъщност. Това се вижда и от сегашните предизвикателства, миграционната вълна, това, което се случва в Африка, в Близкия изток. Това би трябвало нас да ни накара да сме още по-сплотени и да обединим нашия отбранителен капацитет, за да може да запазим това, което ние имаме и да го развиеме, сигурността и просперитета на нашите граждани. Когато се намалява бюджетите за отбрана в страните членки, ние би трябвало да се сплотиме и обратно да така наречене pooling and sharing, да споделяме нашия отбранителен капацитет в общи проекти, общо закупуване на въоръжение, обща тренировка на съответните видове войска, примерно обща тренировка на пилоти на хеликоптери, на самолети, ако искате на военно-морски съдове. Това е идеята за обединяването на отбранителни капацитет. Коментар е как Европа, видите ли, е най-богатата и най-слабата. Обаче да. В един свят, който е... Но ние сами... разпределен такъв на полюси и на империи, защото но Европа сякаш се връща към тая. Точно така, но Европа доброволно е решила да е слаба по отношение на hard power. Европа досега се дефинира като soft power или като мека сила, която е първа по даване на помощ за развитие и хуманитарна помощ. Ние се притичваме веднага, когато има някъде катастрофа, било то природно бедствие, било то конфликт. Веднага отиваме, даваме пари, участваме във възстановяването. Но, когато става въпрос за решението на самия конфликт, казваме не, това не е наш когато бизнес. Когато става дума за това не можем геополитическо ние да го... подрънкване на оръжия и надуване на мускули, коментарите са, че Европа липсваме. Е политическо джудже. Липсваме, точно така. А ние де-факто сме много силни. Нашата армия по численост на Европейския съюз е по-голяма от тази на Съединените щати и Русия взети заедно. Значи ние сме силни, обаче политически ние не сме решени да използваме тази сила, защото ние казваме, нали, нашите европейски ценности, ние не искаме чрез сила, а чрез така, демокрацията, свободата, цивилизацията, хуманизма, той да е водещия. Но, виждаме, че глобализиращия се свят и в момента конфликтите показват, че ние трябва да преосмислиме това и да кажем, да, ние сме силни с нашите ценности, с нашата икономическа мощ, с инвестициите в научна и развойна дейност, в висококачествени, конкурентоспособни продукти и услуги, които може да изнасяме, но на нас ни трябва и за тази сила и обединения отбранителен капацитет. Както го обяснявате, изглежда сравнително лесно. Просто да се вземе политическо решение и да се тръгне в тая посока, но всъщност има много пречки. Какви биха били те? Това, че сме 28 страни членки и те са суверенни страни членки, всяка страна трябва сама да стигне до това решение и да каже да, наистина така е. Виждате колко е сложно
даже да имаме общ външен министър на Европейския съюз или външно министерство на Европейския съюз. Понеже споменахте Могерини, тя според вас играе ли ключова роля в международните отношения? Това ще да кажа. Външните работи, отбраната и сигурността са ядрото, основата на суверенитета в класическия смисъл на всяка национална държава, която е израснала в подобрение на векове. И много е сложно за националната суверенна държава да отдаде част от тези правомощия на нещо като наднационална структура, каквото се явява Европейския съюз. Затова е толкова сложно да имаме единен глас в света, това, което ние искаме. С единен глас Европа да говори в света. Ама не говориме, защото гласа на министърът на външните работи на Великобритания, на Франция, на Германия е по-силен, отколкото гласа на госпожа Могерини. Защото ние някакси все още не можем да сме готови да отдадем тази сила на една наднационална Европа. Виждате пък обратно в момента популизма в много страни членки, в обратна посока. Те, англичаните сега ще гласуват за Брекзит. Точно това ще кажа, още повече. Англичаните не искат никаква стъпка по-напред да се направи. Много важно, когато говорим за отбраната и за споделения капацитет, в никакъв случай не заместваш нашият ангажимент по Северно-Атлантическия пакт по НАТО. Това става въпрос за не дублиране на НАТО, а за допълване на капацитета по НАТО и за това ние да поемем повече ангажимент по отношение на нашата собствена сигурност, както и за сигурност на външните граници, така и за приемането на Европейския съюз като сериозен глобален играч. Добре, поне тайните служби на държавите да действат по... Това е другото звено. Колкото и да показваме показано примерно в Брюксел след атентатите, много полиция, много войска по улиците. Това няма да ни спаси, ако ние не си обменяме информация на ниво разузнавателни служби, ако нямаме координация на тази информация. Но там пречките са същите, тероризма, както при армията. Тероризма е без граници, а националните служби, някои от тях, сега не искам да посочваме, но не желаят така да споделят своята информация. Има един национален егоизъм, който не е преодолян. Казват, защо аз ще кажа моите така, агентурата си да я предоставя и това, което съм работил на партньорската ми служба. Защото те едни и други се гледат и слушат. Знаете, че на едно питане в германския Бундестаг за това дали се обменя информация, се оказва, че отговор беше, че само 5 страни членки на Европейския съюз споделят своята разузнавателна информация с Европол. Другите 23 страни не я споделят. Това е скандално. Скандално. За това мои колеги, както и аз, които сме убедени, че нашето бъдеще е в един по-интегриран Европейски съюз, смятаме, че трябва да има Европейска разузнавателна агенция, която да координира. Може ли питам нещо свързано с Америка, защото след малко и за Америка ще говорим. Убеден съм, че сте чували предизборните изказвания на Доналд Тръмп по отношение на НАТО. Той казва, Америка дава прекалено много пари, за да гарантира сигурността на държави, които не са чак толкова важни. Губим страшно много пари, не получаваме достатъчно от НАТО. Трябва да преразгледаме тази структура. Тая хипотеза как ви изглежда? Защото той, вероятно, има сериозни шансове вече. Това е теза на нашите колеги от САЩ, която е развиват пред нас, че ние като страни по НАТО трябва да отделяме повече за отбрана, определен процент от брутния вътрешен продукт. Не е нещо ново, което, разбира се, Доналд Тръмп го казва много бих казал, агресивно в момента в неговата предизборна кампания. Но и за това ние трябва да поемеме нашата част от тази отговорност и да споделяме нашия в Европа отбранителен капацитет. Една още по-сериозна причина в Европа да се прави нещо, свързано с сигурността и отбрана. Абсолютно е така и трябва да преосмислим и да адаптираме нашето мислене или нашите политики в 21 век. Това, което е било, може би, като 90-те години на миналия век или в началото на този век, вече се променя и ние трябва да се държиме много по-силно заедно. Защото аз смятам, че никоя страна членка по-отделно не е по-сигурна, отколкото всички заедно, ако сме споделили отбранителния си капацитет. Това със сигурност е така. Кажете ми нещо, в Европарламента, евродепутатите в рамките на ЕНП, да кажем, по-скоро скептични ли сте по отношение на бъдеща интеграция в Европейския съюз или пък по-скоро сте оптимистично настроени?
В момента като, като че ли има настроение, една, аз това се опитвам един да настроение така на изчакване. Първо, какво ще се случи на референдума в Великобритания. Европейска народна партия и колегите от Германия, например, е било водещо за нас повече интеграция, повече Европа. Беше записано в коалиционното споразумение, ако си спомняте, в Германия, че ще работят за европейска армия. Германците казват повече интеграция. Да, те и винаги си го казвали. И какъв ще е плана ви за действие при... Германия, ако след 20 дена англичаните гласуват против? Ако се сещаме все пак за Германия, да кажа само... По време на обединението на Германия, началото на 90-те години, Германия каза, обединена Германия в обединена Европа и че ние винаги ще работим от германска гледна точка за повече Европа. Какво ще се случи поради това, че 50 на 50 в момента при едно излизане на Великобритания, при всички положения и двете страни ще са губещи, за мен и Великобритания, и Европейския съюз. Но това не означава, че е края на света. Ако Великобритания наистина реши да излезе от Европейския съюз, първо няма да стане веднага, на следващия ден, ще минат няколко години. После тя по всяка вероятност ще поиска да стане нещо като Норвегия, да участва в общия пазар, но да не участва на масата на взимането на решението. Ще поиска всичките бенефити, без да дава достатъчно на среща. Но Норвегия не участва в взимането на решения. Не е на масата. Норвежците много често отиват при някои от колегите от страните членки и казват, можете ли това и това наше желание да подкрепите, защото те и без той като част от общия пазар на Норвегия трябва да изпълнява всички условия. Да ви кажа честно, англичаните не си ги представят в тая роля. Ами, те трябва да помислят преди да направят избора си да или не за, на референдума, каква ще им е ролята. Ако ще излезат на, изцяло от общия пазар, аз не виждам английската или индустрията на Великобритания и ситито в Лондон как ще преживее. Вече потриват ръце във Франкфурт. Знаете, цените на имотите се увеличават точно от това, защото Франкфурт очаква всички банки, които се изнесат от Лондон, да отидат във Франкфурт. Добре, понеже трябва да вървим към финал и предстои разговор с вашия колега Емил Радев по темата TTIP. Аз знам, че вие сте единственият човек, който е в групата за връзка Европа с Съединените щати. Да. Кажете ми с едно изречение, какви са вашите очаквания за TTIP? Политически бихме искали да видим консолидиран текст, който да е готов и след това Европейския парламент ще си каже решението да или не. Ние два пъти гласувахме за мандата на Европейската комисия и за това как Европейския парламент би искал да види едно бъдещо такова търговско споразумение. Аз съм нито оптимист, нито песимист. Аз съм реалист. Според мен на нас ни трябва такова търговско споразумение с Съединените щати. Разбира се, ако отговаря на интересите на европейските граждани. Аз съм против тази истерия, която се използва за политически цели в момента да насаждат или да злоупотребяват. Има някакъв хибриден елемент в тази истерия. Абсолютно има. Да злоупотребяват с легитимните страхове на европейските граждани за по всяка тема. Било то шистов газ, било то ГМО. Било то за стандартите на хранителните продукти. Темата е огромна, обаче огромна. Се налага да ви прекъсна. Да? Благодаря ви много за коментара. Желая ви успех. Евродепутата Андрей Ковачев с актуални коментари, най-вече свързани с темата за общоевропейска отбранителна политика.